Здравейте! Аз съм Мариана Векилска, това е България в 60 минути и имам да ви казвам много неща. Започвам от там, че е сряда, 22 декември, абсолютно нищо ново. Но аз съм си обратно от дома, на новия ни под. Ето го, графитен, цвят графит, много уютен, да ни е честит. В студиото ни в БНТ, в София на Сан Стефано 29. Там, където вие сте свикнали да ни виждате всяка вечер. Казвам го не случайно, вчера предавахме на живо от Пловдив, ако сте пропуснали, заради юбилея на колегите ни. Официално отпразнувахме заедно с вас техните 50 години. 50 години БНТ Пловдив. И то какви! И много гости имаше, разбира се, там. Колегите от Русе, Калчо Петков, колеги от Благоевград и от Варна, от другите телевизионни центрове. И като казах БНТ Варна, то трябва да ви кажа, че след като БНТ Пловдив получи златно перо, след като отпразнува юбилея 50 годишния, време е да отдадем почет и на БНТ Варна. Те бяха отличени във вътрешно гласуване от целият екип на Българската национална телевизия за най-изявен екип в страната на 2021. Разбира се, всичките ни екипи работят здраво и разказват истории, отразяват събития, наводнения. Варна специално остават с яркото отразяване на заседналия кораб ВРСЮ и кризата, която възникна около него. Но да говорим по същество. Ето какво ще ви покажем днес. Как премина вакцинацията на децата в Търново и кога е следващата дата? 16-годишно момче с аутизъм рисува картини, а най-красивите от тях са събрани в календар за новата година. Деца организират благотворителен базар в помощ на приют за бездомни кучета. Тези и още теми, разбира се, ви очакват в минутите до 6. Днес отиваме в Велико Търново, както разбрахте вече, Русе, Благоевград, Добрич. Ще бъдем и в Търговище, Пловдив, София и Варна. Наживо предават Деси Малинова, Ралица Маринова и Силвия Русенова. Колеги, здравейте, темите ви днес първо към теб, Деси. Здравей, Мариана. Днес ще си говорим за една улица в Благоевград, по която се минава в индианска нишка. Просто защото е разкопана от край до край. И по ширина, и по дължина. Да, и вие започвате като проблемите на Варна и Варненско да имате, но към Русе отиваме, Рали. Здравей, Мариана. Как фамилната къща на Панайот Хитов в Русе се превърна в альтернативен арт-център? Вижте в прякото ни включване след малко. И Силвия, към теб. Здравейте! Днес ще ви разкажем за конкурса да украсим Варна за Коледа на общината, който продължава до 6 януари. Той има за цел да провокира жителите на града да създадат празнична красота и атмосфера в домовете си и на работните места. Много хубав поглед към Варна, от към украсата, защото знаете, имаме едно своеобразно предизвикателство в България 60 минути, което тръгна от Видин. Те казаха, нашата украса е най-прекрасна. Хайде да си измерим, да си видим украсите. Оттам откликнаха и други български градове, така че сега ще е интересно да видим Варна, но всичко по реда си, както знаете. И първа по ред и по важност е темата за вакцинирането на децата между 5 и 11 годишна възраст. То започна първо във Велико Търново. Мирела Дончева разказва с какво детските ваксини са по-различни от тези за възрастните. Петокласникът Теодор е сред първите деца у нас, на които беше поставена първа доза от детската ваксина. Аз лично мисля, че трябва да се вакцинираме всички. В смисъл, за да се предпазим за вирусът. Не, нямам никакви притеснения. Родителите на Теодор също казват, че не са се колебали в решението си дали той да бъде имунизиран. Лесно беше. Смисъл, за мен не е затруднение. Това вярвам на медицината, на технологиите, на науката.
Първия ден за вакцинация през имунизационния кабинет на областната болница във Велико Търново преминаха общо 10 деца, на които след 21 дни ще бъде поставена и втората доза. Ако детето има някакъв ангажимент, може и малко по-късно. Не е задължително точно на датата. Желани реакции може да се случат? Локални реакции на мястото на облождане, зачервяване е възможно, лек отек, по-късно може втрисане, но не е задължително. И това са както при всички редовни ваксини, които получават децата. Разлика в поставането на ваксината за възрастни и тази за деца почти няма. Флаконът е с оранжева капачка. Ще го разтворим с кубик и три деления физиологичен разтвор, след което има разклащане за специална инструкция и след което започваме да дозираме по 0,2 в всяка стерилна спринцовка за всяко детенце едно след друго. Вакцинирането на деца ще става с предварително записване от родител, като следващата дата, на която това ще се случи във Велико Търново, е 29 декември. И сега продължаваме с теми и проблеми по ваш знак. Наши зрители ни подадоха сигнал, че електрически стълб е наклонен опасно към къща в центъра на Русе. Хората твърдят, че това станало след окастрянето на стари дървета в околността и след като урязали голяма част от тях. Андрей Кичуков и операторът Пламен Андреев разказват повече. Бранимира Абаджиева споделя, че стълбът е на поне 40 години. Отскоро обаче той надвисва заплашително към дома й. Той се е наклонил към прозорците на нашата къща. Освен това, стълбът е ръждясал и според нас крие опасност. Емил Кънев, който има магазин точно пред злополучния стълб, коментира, че всичко е започнало в края на ноември, когато общински служители са изкоренявали изсъхнало дърво. Трактора, който разпроби да махне старото дърво, като се изнасяше леко закачи стълба и той се разклати целия. Помолихме човека, веднага му извикахме за да спре, защото щеше изцяло да го събори. От тогава стълбът остава наклонен към къщата, а притеснението на хората расте. Всеки ден се накланя се повече. Тежестта на другите кабели ми се вижда, че увисва на... Абе, ще стане била скоро. Дано някой да вземе мерки. Бранимира Абаджиева е подала вече 4 сигнала до телефон 112 за случая. Пристигна екип от енергоснабдяване и казаха, че наистина стълбът е опасен, но е собственост на общината. Тогава подадохме сигнал към общината, към тяхното предприятие комунални дейности и след 14 дни получихме отговор, в който е упоменато, че стълбът е в изправност и няма, не крие никаква опасност. От местната администрация в Русе и от електроразпределителното дружество уточниха за БНТ, че на стълба им е монтирана лампа за улично осветление, собственост на община Русе и са укрепени проводници на кабелни оператори за телевизия и интернет. Проверките им не са установили видими поражения по стълба и според тях той наистина не представлява опасност. От общинското предприятие комунални дейности по-късно уточниха за БНТ, че планират да подменят всички стълбове по улица Княжеска в Русе следващата година, което с оглед на това, че тя ще настъпи след седмица, не е кой знае колко далечен срок. Важното е все пак да стане в първото 6-месечие на годината. А жителите на една благоевградска улица ни се оплакаха, че ремонтът и продължава твърде дълго. Как преминават през строителната площадка и въобще възможно ли е това, ще ни покаже сега Деси Малинова, заедно с оператора Иван Терзийски. Деси, свикнали сме да виждаме такива казуси от района на Варна, там във вилните зони, да, където хората буквално минават през чужди дворове, за да стигнат до спирка на градски транспорт. Сега и Благоевград. Защо така? Да... Горе-долу и тук е такава ситуацията, тъй като улицата е разкопана и на ширина, и на дължина. Не се притеснявай, моето момиче, минавай си, ще трябва да си направим път, нали, в индианска нишка, както вече споменах, заповядай. Аз ще ти отстъпя, ти да минеш, пък ти ще ми отстъпиш, аз да продължа, нали? Преминавай. Ето така. Нагледно образно. Вървите, вървите, вървите и изведнъж хоп! Падате в дупка. Ако в съседното заведение сте прекалили с алкохола, лекичко така по празниците и може лекичко съвсем
не е толкова лекичко да пропаднете едни 2-3 метра надолу. Сега, шегата на страна. Не име до шега на жителите, макар че ми обещаха, че точно в 5 ще бъда тук отдолу. Звънях на звънците, ето може да видите съседните къщи, буквално залепени до изкопа, за да слезнат, но предполагам, че сега ме гледат. По България 60 минути по канал 1 на топличко. Уважаеми жители на улица Борис Сарафов, сега ще разберем защо е така вашата улица. За всички зрители на България 60 минути да кажем, че улицата от няколко месеца така налага се подмяна на ВИК, структурата, мрежата и водопреносната и канализационната мрежа трябва да се подмени. Има скъпо струващи съоръжения, които със сигурност трябва да бъдат подменени и със сигурност те може да забавят, но до този момент всичко върви в срок. Според жителите обаче на тази улица, говорим за Борис Сарафов, ремонтът твърде много се е забавил. Вижте, по-рано ги попитахме. Вижте анкетата. Бавно работят. И така. Опитваме се да търпим. Е, там има мостче, па на другия тротуар. Зимно време не е подходящо и времето, и терена за тая работа, но те си имат планове. Там техни си работа. Преди прави тази улица, сега трябва да отива напред. Търпение. Да, се работи така. Там живее доктор Ловджиев. Да. Там па той беше откъснат от това, няма от къде да иде на работа. Срути се всичко и... Цялата улица е разровиха и вече, не мога ви кажа, 2 месеца вече може да има. Добре, че има все пак ограждения. Някакви. Къде символични, къде не. Но дете да не падне. Труден е и терена. Но горе го правят на етапи, тая съседната улица, така за 50 метра някъде, покриха и да е проходима сега за празници. Заровят 20-30 метра, 40 са направили проходимо, после продължават, а тук е цялата улица разкопана. Представлява и за детски градини, тук минават опасно и за стари хора, вие сами сте видели какво е. И за празници, и за делници, и за по-възрастни, и за деца проблемът си е проблем, защото преминаването е буквално, вече за трети път ще кажа, в индианска нишка. Всъщност, жителите казват, че най-големият е проблем, че много се е забавил. От общината ни изпратиха становище, че всъщност не е забавен ремонта. Той е в рамките на 120 дни, като е започнал да тече от 1 ноември. От тогава е издаден акта на строителната фирма, която има разрешение да строи. Това означава, че жителите ще трябва да се въоръжат с търпение поне още 3 месеца. 3 по 420 дни, минали са месеци 20, да кажем по-малко. 3 месеца, 2 и нещо. Ние ще трябва да дойдем в началото на месец март, за да видим дали това наистина ще се случи и ремонтът ще приключи. Със сигурност обаче бихме апелирали или общината, или фирмата, която е възложен ремонтът, по възможност да се обезопаси още малко. Още малко да се обезопаси, така че да може да се разминаваме. Моя оператор ще падне. Не падай, моля те. Дръж се. Ето и хората, които искат да преминат. Това е, което можем да кажем до този момент. Държа го, ама трябва да се разминем по някакъв начин. Наистина трудно е разминаването. Много е важно да си спазваме сроковете, законовите срокове и да имаме търпение. Това всички го знаем. Много беше хубаво да проявим и солидарност и да дойдат жителите, но да. За да ви го кажат и те. Да. Нагледно образно го показахме. Остава да следим срока и отново да ви покажем в началото на март дали наистина ремонтът ще приключи и дали наистина ще бъде качествен той. Често ни се случва това. Знаете, ние в България 60 минути работим по ваши зрителски сигнали, за да ви помагаме за решаването на местните проблеми. Но ето, Деси потвърждава това, което много често се случва. Хора ни се оплакват, казват ни тук тече, има наводнение, дупка, ров, забавен ремонт. Ама ако може аз да не заставам пред камера. Еми няма как, нали, Деси? Няма как. Трябва някой да излезе, да слезе по стълбите, да излезе от топлия си хол, да слезе при теб и да каже, хора, тук не е окей, нещата са ужасни, падаме в ров, с хлъзгаво, валя дъжд, сумати дни в Благоевград, валя сняг. Някой трябва да излезе и да каже, не ни харесва това и не ни е добре и общината или който е отговорен трябва да промени. Не може да си сама да излезе и да обикаля по дупките и да симулира падане, за да защитава вашите интереси. Деси, благодаря ти, иначе чудно се справи.
И като казах, че работим по ваши сигнали, продължаваме по още един такъв. Ако сте гледали вчера предаването, да, беше много празнично, беше директно на живо от Пловдив с Галена, с Ники, с целия екип на БНТ Пловдив, но не пропуснахме да покажем още истории и още проблеми. А единия от тях беше за едно свлачище в района на Монтана, на един път, това е път 7 километър, третокласен път Берковица, Монтана, Замфирово, Пърличево. Голяма сага с това свлачище. 4 години, мисля, че трае цялата сага. Не е оправено свлачището. И хората искат да знаят до кога ще им се налага да така обикалят по някакъв дълъг обходен маршрут. Много по-дълъг. Въпросът им беше до кога? Сега. Това, което отговориха на този въпрос от Агенция Пътна инфраструктура, е следното нещо. Аз ще се опитам да ви преведа тяхното съобщение. Проектът за ремонт трябва да е готов до 31 май следващата година. Значи проекта за ремонта, не ремонт. Да, до 31 май следващата година фирмата прави проект. После Общинското пътно управление Монтана трябва да го одобри, не е посочено в какви срокове, и да осигури пари за ремонта и чак тогава той може да започне. Сега много витиевато звучи това. Проектът ще се изпълни след това, казват от Агенция Пътна инфраструктура, със средства от бюджета на тяхната агенция, след осигуряване обаче на такова целево финансиране от Министерството на регионалното развитие и благоустройството. И сега остава голяма надежда за всички нас, че след като имаме ново правителство и работещи вече министерства, това Министерство на регионалното развитие и благоустройството, хората там, екипа, възможно най-бързо и скоро, ще се захване с конкретните дейности по, за това, за което е отговорно и ще започне да решава проблеми като този. Тоест, Министерството трябва да отпусне пари на АПИ, Агенция Пътна инфраструктура, АПИ трябва да отпусне надолу, за да оправят това свлачище. Екипът ни в Монтана обаче ще следи този въпрос и вероятно след нова година някъде пак ще го повдигнем. Сега сменяме темата за щастие, защото ще стане въпрос за нещо много хубаво. 16-годишно момче с аутизъм рисува картини, вдъхновени от природата. Най-красивите от тях са събрани в календар за 2022 година и сега ще видим. Изданието се продава на символична цена с благотворителна цел. Тоест, момчето рисува тези картини и ги продава в календара си, за да финансира своята рехабилитация. Той е в 10-ти клас и идеята е на майка му. Казва се Недислав Нетков и е от Добрич. След като видели успеха на картините му в социалните мрежи, решили, че могат да си помогнат по този начин. Значи аз съм голяма фенка, аз имам една снимка негова картина. Ами аз му следя и страницата, ми много ми харесва. Това, което рисува и прави, и намери, нали, по някакъв начин той да покаже нещо на света, е много хубаво. Всъщност, до преди година Неди не е хващал четка в ръка. Миналата година Неди започна да рисува и до сега никога не е рисувал. Цяла година имаше голям интерес към нашите картини. И се чудехме по какъв начин да зарадваме всеки да има в своя дом картина. Като повечето самотни майки на деца с увреждания, и Камелия се опитва да намери начин да осигури целогодишна рехабилитация на момчето. Заради пандемията часовете му при специалист са намалени на 2 пъти седмично, но майка му се занимава постоянно с него. Когато се работи с дете с аутизъм и не само с аутизъм, се постигат наистина резултати. А се знае, че е като другите деца, но че той може да се справи да прави нещо, стига да има подкрепа отстрани някаква и насока. Много постигнахме, започна изречение с 3 думи, започна други неща, които децата с аутизъм много трудно преодоляват. Едно от тях е да започнат един процес, който да доведат до край. Това Неди постига в картините си. Следва неочакван ефект. Хората, които ги харесват, сами предлагат да ги откупят. Не всички обаче могат да си го позволят, защото само платното струва 15 лева. За да стигнат до повече хора, Камелия решава да ги събере в календар. Едно от луксозните издания струва само 5 лева. Първоначално, аз нямах изобщо представа, че ще има такъв голям интерес и напечатахме само 100.
Но като започна да записвам, за един ден записах 400 човека. И понеже сме в сезона на календарите, добричките печатници не смогват на поръчката и затова се включват приятели от София. Поредната пратка тежи 200 кг и тук на помощ се притичват връстници на Неди от неговото училище Свети Климент Охридски. За да помогнем, разбира се, на Недислав, понеже е той от нашия клас и нашата възраст. И за нас беше много огромно удоволствие да помогнем по някакъв начин, така както на майка му и на него. Беше 3 години, нали, в моя клас и идвал при нас и се забавлява, нали, чувства се спокойно при нас и се радваме, че помагаме на момче, което реално не може да се помогне сам. Днес аз се запознах с Неди, не е бил от моя клас, но веднага се отзвах, щом споменаха за добрата кауза и разбира се, нямам нищо против да помогна с моите съученици. Общо 2500 календара са поръчали добри хора, с които Камелия ще може да си помогне финансово. Със средствата от календарите ще се покриеме терапиите за година, а може и две, както се започва. Вече съм спокойна, че няма да имаме касички, което ми беше много болно и много неудобно. Повечето дарители отключват сърцата си сами, защото виждат реален напредък в развитието на Неди. А майка му иска, освен да му осигури по-добър живот, да вдъхне вяра у останалите жени като нея, че с желание и упоритост всичко се постига. Неди, кой рисува? И преди да продължим, искам да ви разкажа и за едно продължение по една наша история, която излъчихме в понеделник. Излъчихме репортаж за благотворителната кауза Запази доброто, която 5 години поред помага на домове за сираци и възрастни хора с увреждания в Северозападна България. Вероятно помните тогава, казахме ви, че за каузата бяха дарили само двама души. Двама души. След нашето предаване, телефоните на Илияна, която е двигателя на тази кампания, са прегрели от обаждания. Всички желания от списъците на тези домове с необходимите продукти, те бяха боб, леща, ориз, паста, спагети, такъв тип неща, трайни храни, както и дрехи, дечицата и по-големите си бяха поръчали пижамки, чорапки. Представете си какво си, колко скромни са техните коледни желания и какви подаръци пък ние си разменяме, най-вероятно много по-щедри. Но важното е, че показахме ви как само за 2 дни сме отворили сърцата си и сме напълнили склада на кампанията с обща помощ. Така деца без родители и безпомощни възрастни хора в Мездра и в селата Горна Кремена, Зверино, Крета, Ребърково и други в област Враца ще имат една по-добра и сита Коледа. Благодарим ви! Ето какво още ще видите до края на предаването. Какво е такин? Откъде идва и къде можете да го видите? Ще ви дадем рецепта как да направите тиквеника за бъдни вечер. Какво предсказва за 2022 година астрологът Гал Сасон за всяка една отделна зодия? И сега отново отиваме към Благоевград, където 24 семейства ще посрещнат тази Коледа много, много, много скромно, без веселби и много празнично настроение, защото преди 11 дни пожар в техния жилищен блок ги остави на улицата без домове. Общината предостави на хората временни жилища, обаче не е ясно те кога ще могат да се настанят там. Не е ясно също така и кога ще са ясни резултатите от огледите на щетите. 10 декември 2021 година. Дата, която за 24 семейства ще остане една от най-страшните в живота им. Само за минути пламъци обхванаха и изпепелиха апартамент в жилищен блок в Благоевград. В резултат, 3 души загинаха, а животът на десетки семейства се промени. Останаха без покрив в навечерието на най-светлите празници. Не се знае и дали апартаментите им са безопасни и кога ще могат да се върнат в тях. На 7-ми етаж, дето е горели апартамент, не само, че
Таванната плоча е поддала, тя има отклонение поне 6 см в средата, а и стените вече нямат усилието, което трябва да имат на база това, което правиха като изследване. Не сме чак толкова заблудени. Всички сме учили физика и знаем, че при тези високи температури нито бетона става като бетон, нито желязото остава здраво. Блока все пак е метално-бетонна конструкция. Ако една панела поддаде, всичко отива по дяволите. Все още очакваме финалната оценка след конструктивното обследване и се надяваме, че наистина блокът ще бъде годен за живеене. Част от потърпевшите ще посрещнат празниците при роднини и приятели. Други ще сменят топлата и уютна домашна атмосфера с тази в хотела, където временно са настанени. Нямаме настроение за празнуване изобщо. Другото, което е в момента сме се настанили в жилище, което не е обитавано дълго време. И силно казано празници. Като знаеме какво бяхме направили тук и всичко замина, как да празнуваме? Нямаме желание за нищо. Искаме Бога да каже, че е годен и да почнем да правим нещо, за да се възстанови. Това ще са празниците за нас, да бъде възстановено жилището ни. Ние в момента сме в този вход при приятелка, което е малко жилище. Тя живее там и ние, синът ни е на квартира и няма къде да отиде. Аз имам три момчета и бабата и дедото, 7 човека в 2 стаи и те са малки стаите. Едно, че сме с кредит, за да купим жилището, друго, че сме се лишавали страшно много, за да го направим така, както сме желали да бъде. И мечтите ни изгоряха, не само живота ни, и мечтите ни изгоряха. Той, като е съсипан блока, ние сме вложили абсолютно всичко тук. В един момент оставаме, както всички останали, на улицата. Въпреки трагедията, която са преживели, никой от пострадалите не е изгубил надежда и вяра в доброто. Само с надежда и добри хора и се надяваме, че рано или късно ще ни се възстанови блок. В Благоевград вече започнаха благотворителни кампании в подкрепа на пострадалите. В няколко магазина в града са поставени кутии за дарения. Има разкрита и банкова сметка, в която се набират средства, а със събраната сума ще бъде финансиран ремонтът на жилищата. Голямо изпитание е това да загубиш дома си наистина, но дано с общи усилия тези хора да намерят топлина и уют. Сега продължаваме с нашата рубрика «Речено сторено». Най-общо казано, показваме проблем, проследяваме го, показваме решение. Отиваме в Руса, за да разберем какво се случва с семейната къща на Панайот Хитов, за която ви разказахме през лятото. Имаше идея тя да се превърне в алтернативно арт пространство. Сега Ралица Маринова ще ни каже какво се случва там. Рали. Здравей, Мариана. Да, наистина намираме се в една от емблематичните за Русе сгради. Това е фамилната къща на Панайот Хитов, където е живял тук в града ни. Както и ти самата каза, още през лятото ние ви показахме, че тя тъне в разруха. Години наред се случваше това. Имаше идея тя да се превърне в различни неща. В крайна сметка обаче от Общинския съвет гласуваха тя да бъде стопанисвана в продължение на 7 години от едно местно сдружение, което се нарича Блок 14. И това местно сдружение само буквално за 2 месеца направи едно коледно чудо тук с тази къща. Сега ще ви покажем как изглежда тя. Ето един от основните двигатели на чудото. Това е Евгения Явашева, актрисата. Здравейте, Евгения. Привет, Рали. Жени, разбрах, че за около 2 месеца всъщност вие сте направили един тотален ремонт от покрива, като сте започнали на тази къща. И сте разчитали основно и само на ваши средства и усилия. Така ли е? Да, така е. Толкова хора ни питаха, ама защо не кандидатствахте по някакъв проект. Ами тези проекти не падат от небето и вероятността да спечелим такъв проект, той беше напред във времето. При положение, че къщата ни е дадена сега, ние не можем да чакаме половин година или една година, за да имаме средства за това. Запретнахме ръкави и буквално денонощно се работеше тук до 3, до 4. Няколко пъти си мислихме даже, че ще имаме сигнали от съседните блокове за шум от ремонт, но слава Богу, никой не подаде такъв сигнал. Нека да кажем сега къде се намираме. Тук е едно от помещенията. Виждам, че тук има рисунки на деца. Това е стаята, в която провеждаме уроците по рисуване. А по принцип слагаме 3 маси, за да е удобно на децата, но сега така заради вас малко поскатахме нещата. И всъщност от залата за рисуване влизаме в така наречения хол.
Нека да видим той как изглежда. Изключително уютно. Искам да покажа, че освен тук тези прекрасна мека мебел, с която разполагате, и разбрах, че тя ви е дарение, имате един невероятен стар грамофон, от който звучи хубава музика на съответно плочи. Ами, много искахме да си имаме грамофон. Не е толкова стар, но върши работа и много приятели те първо ще ни даряват плочи, за да може да слушаме плочи. Така е, много приятели ни помогнаха. Някои дадоха столове, други ни дадоха плат за завеси, трети ги ушиха. Имали сте подкрепата на много хора сега. Аз ви предлагам да отидем в най-голямото помещение, всъщност, което е своеобразна зала. Нека да го видят и нашите зрители. Тук дори има още и кошници с цветя от последното събитие, което беше в този понеделник. Един прекрасен концерт на класическото трио Акорд. Сега мой събеседник е Асен Николов, другият основен двигател на това чудо. Асене, да кажем набързичко, само в рамките на минута. Какви са събитията, които се случиха до момента тук от началото на декември и какво планирате до края на тази година? Така, здравейте. Започнахме с един джаз концерт с русенски музиканти. След това имахме въпросният класически коледен концерт. Предстои ни на бъдни вечер да направим още един концерт с русенски музиканти. Това са Александра Славчев трио, много добре познати не само на русенска сцена, а и в цяла България. На 26-ти ще има един малко по-различен и по-тежък хардкор концерт с група от Русе, Предах и от Варна Outrage. А на следващия ден имаме едно интересно събитие, което ще се случи всъщност за пръв път в Русе. Това са наши приятели, които ще ни покажат много интересни практики в една интересна сфера, VFX. Властта на 3D моделирането, доколкото разбирам. Да, това е всъщност. Нека да не се впускаме в подробности, защото наистина нямаме време. Тоест, тук намират среща и малките деца, които обичат изкуството, и големите, които обичат високите технологии. Така че те са добре дошли. Разбирате, че и по празниците ще работи арт-центърът. Марияна, това е от нас. Ние ще продължим да ви показваме такива млади, енергични хора, които така са смели и избъдват мечтите. Браво на вас, на всички вас, Рали. Браво на тези млади енергични хора. Реченото е сторено. Най-кратко казано. Сега отиваме в Търговище, където и тази година си имат работилница за суровачки към музейният образователен център. И докато украсяват дряновите клончета, децата научават историята на суровачката, която е свързана с българската традиция още от времето на траките. Тази година близо 250 деца идват в работилницата. Някой от тях за първи път се докосва до сурвачката и изработването й. Те трябва само да си донесат дряновото клонче, а необходимите материали за украсата се предоставят от музея. Учим децата на двата основни момента при изработката на сурвачката, че трябва да е от дрянова поръчка и материалите, които използваме за украсата й, трябва да са тези, които се произвеждат в нашия регион на времето, а и днес. В изработката на сурвачката трябва да се сплете вярата и надеждата за здравето, за плодородието, за благополучието, за надеждата на хората, за добротата в сърцата им, както на времето, така и днес. Ето, тук прекарвате. Трябва да имаме вълна, пуканки, сушени плодове, чушки и каравай. И най-важното, дряновата пръчка. Сурвака се на 1 януари. За здраве научих, че на сурвакниците се слагат всичко произведено на Дунавската равнина. Сурвакницата се справи от дрянова, от дряново дърво. Дряновото дърво се причита като най-здравото, най-гъвкавото, най-мъдрото дърво. И когато се сурвака, се надява тази мъдрост, това здраве да отиде при човека, към този човек, който се сурвака. Аз съм сурвакала баба, защото тя трябва да е здрава, мама също, тати, да имат много плодове, плодородие, пари и да имат хубава година. Аз направих една сурвачница, която не трябва да се изхвърля, защото иначе трапезата се изхвърля и това е неуважение към Господ.
Третокласничката Нас вече учи други деца как се прави сурвакница, както се казва по-старому. Би ги научила на това какво се използва за една сурвакница, кои цветове се използват, например, както в случая бяло и червено, също така за какво се сурвака с тях. Шермин е начален учител вече над 40 години. Тя и нейните колеги подкрепят подобни занимания, особено с децата от началният етап. Особено пък малките в първи четвърти клас искат по-лесно научават, когато го видят или когато сами го направят. Подобни занятия и дейности, свързани с работата ни съвместно с музея, изключително допринасят за часовете ни по човека и обществото. Защото ние в момента учим за природните области, а ето тук днес научиха, че в нашия регион на сурвакницата се слага това, което се произвежда в нашия регион. Преди да отнесат изработените от тях сурвачки в домовете си, децата отправиха своя поздрав и към зрителите на България в 60 минути. Сурва, сурва година! Весела година! Почивка, здрава, до година! До година, пламина! Чудни пожелания и понеже се сурвакаме май повече на нова година, има все още време да направим заедно с децата си нашите собствени сурвачки. И докато децата в Търговище правят сурвачки, други деца в Пловдив със специални образователни потребности изработиха картички и коледна украса с благотворителна цел. Всички тези неща бяха представени в един своеобразен коледен базар, който се проведе, забележете, на последната сесия на Общинския съвет в Пловдив. Къде ще отидат събраните средства, разказват колегите ни. С какъвто се събереш, такъв ще станеш. Това бе мотото, което събра специалисти, родители и деца от регионалния център за подкрепа на процеса за приобщаващо образование Пловдив. Децата, които са със специални потребности и самите те имат нужда от помощ, не пестиха силите си, за да съберат средства, които да предоставят на общинския приют за безстопанствени кучета в Пловдив. Точно защото са най-беззащитни животните, децата, между другото, също знаеха, нали, че правят всички тези неща, да помогнем на ни животни. Така че с най-голямо удоволствие направиха всички тези красоти. Коледните сувенири и украси предизвикаха основателен интерес сред хората от местния парламент, които с готовност се включиха в акцията. Това е върховен акт на доброта. Искаме се по-често в рамките на годината да виждаме как, както вие казахте, деца, които се нуждаят от помощ, помагат на животни. Това е достойно за уважение и мисля, че всички колеги ще се включим в тази благородна инициатива на тези деца. Ще помогнем всеки с каквото може. Събраните средства от базара са близо 2000 лева, които ще помогнат за закупуването на диагностична апаратура за ветеринарната амбулатория към приюта. За годината до момента са осиновени 210 кучета, като кампаниите в тази насока ще набират все по-голяма популярност. Каузата е чудесна. Това, че децата се интересуват от проблема с кучета, искат да помогнат. Приветствам го с две ръце. Мисля, че проявата на грижа към друго същество, по-слабо, по-беззащитно, по-ранимо от тебе, им дава морална опора, стожер, надежда, увереността, че и те могат да дадат нещо. Не само да получат, но и да дадат любов. Вече 15 години от регионалния център не спират да работят с децата, включвайки ги в различни инициативи. Целта е да кажем, нас не има. Ние можем. Ние променяме мисленето на хората. Ние казваме, че всъщност човек винаги би могъл да бъде благороден и би могъл да има кауза и да се стреми към другите, независимо какви лични проблеми. Може да бъде благороден, наистина е важно да научим децата си на това и благородството се изразява в уважението към живота във всичките му форми. Това правим и ние, ви разказваме за различни животни. Дали наши местни в България, които опазваме, или пък други екзотични животински видове, няма значение. И сега ще стане за един точно такъв екзотичен вид. Животно, което се катери редом с шерпите по хималайските склонове, но се намира в далеч по-опасна ситуация от тях. Този рядък вид се нарича такин и вече можете да го видите в Софийския зоопарк. Отиваме там. Наскоро в столичния зоопарк пристигна един дългоочакван нов обитател – националното животно на Бутан.
Това е такин на име Ро, който е нова звезда за нашите зоопаркове. Това е първият такин, който идва в България и за мен като биолог това е много вълнуващо събитие, тъй като това е един много особен вид, който се отличава с своята външност и своите способности и приспособления. Той е роднина на козите и овцете, но има много характерен профил и рога, които между другото се сещат и при мъжките и при женските. Те в природата живеят на малки семейни групи и тъй като това е високопланински вид, който се сеща до 4500 метра надморска височина, може да видите, че има характерни много широки ноздри за животни, които живеят на такива височини. Такините са част и от древногръцките легенди за герои и пътешественици. Има дълга козина, която също между другото го отличава и се счита, че мита за златното руно, което тръгнали Язон и аргонавтите да търсят на изток, това златно руно всъщност е било кожа от златен такин, който е друг подвид и наистина е много ярко жълт и блестящ. Въпреки внушителните си размери и отличните си катерачески способности, такините са изчезващ вид животни. Рогата са обект на незаконна търговия, тъй като се използват в така наречената традиционна китайска или източна медицина, която взима много жертви сред много видове животни от цял свят. И това е една от причините такина и подвида, към който принадлежи рол, който се нарича мишми такин, да бъде класифициран като в категория уязвим в Световната червена книга, което означава на практика застрашен вид, популацията му в природата намалява. Гледачите на такина Роу в зоопарка са се заели с мисията да направят всичко възможно видът да бъде запазен. Търсят му булка такин. Нашата цел е да осигурим женска през следващата година, когато ще се опитваме да направим такинско семейство и да можем да размножаваме и да отглеждаме успешно този екзотичен вид. Такина е грив и доверчив. Издържа на зимните ни температури и може да се види в столичния зоопарк, където вече се чувства от дома си. Ще следим и с тази история на Софийския такин, който се надява да си намери жена, разказана от стажант-репортерът Михаил Диков. И сега следва последната и може би най-очаквана част от интервюто на Зорница Илиева с астролога Гал Сасон. Той го даде това интервю специално за зрителите на България 60 минути и сега ще разберем какво според разположението на звездите трябва да правим всеки един от нас и какви са силните и слабите ни страни за новата година. Ето върху какво може да се фокусирате през 2022 година. Овен е нужно да се фокусира върху общността, приятелството, компаниите. Наистина да се свърже с вашите хора и род. Телеца е нужно да се фокусира върху кариерата си. Това включва и цяла България, защото България е телец. Нека е важен вашия път във вашия живот. Успех, признание, статус и какво искате да направите за другите. За близнаците годината е свързана с пътуване, бизнес с чужди култури, свързване на различни системи на познание. Също подобряване на отношенията с роднините, да откриеш своята философия, фокус върху образованието, учене и преподаване. А за рака това е секси време, страст не само сексуална. Време за ново хоби, привличане на енергията към себе си. Рак ще подкрепя другите да изкарват пари, да изцелява. При лъва става въпрос за взаимоотношения. Лъвовете могат да намерят своята кралица или крал. Партньорство в работата, в живота. Трябва да простят на враговете. За Дева става въпрос за работа, служене, хранене, диета. Винаги това са теми на Девата, но сега много по-силни. Везните са свързани с любовта, спорт, хобита, прекрасна година за деца, за забременяване, но и фокус върху вътрешното ви дете. А за Скорпиона това е година за недвижими имоти и дом. Семейство, родителство, емоции.
За Стрелеца става въпрос за бизнес, писане, комуникация, фокусиране върху роднините. Козирога ще е щастлив. Става въпрос за пари, самочувствие, нови таланти, които може да проявите точно сега. За Водолея става въпрос за всичко, защото тази година ние навлизаме все по-дълбоко в ерата на Водолея. Но е нужно да се фокусират върху тялото и здравето си и върху имиджа си, да променят цвета на косата си, да пробват да носят различни цветове. Рибите трябва да се отпуснат и да пуснат всичко, което ги възпира. Емпатия и мистицизъм, танцуване, медитация, наистина свързване с въображението. Разбира се, насоките на един истински астролог би трябвало да се тълкуват малко по-разширено, а не буквално. Не е задължително да промените цвета на косата си. Важното е, че звездите са разположени по определен начин, което предполага благоприятстване на определени действия и развитието ни в определени насоки. Малко неясно го казах, но надявам се да сте разбрали. България в 60 минути продължава след малко. Сега ще стане дума за коледна украса, любимите ни теми по това време. Летище Варна се включи в традиционната кампания на общината да украсим Варна за Коледа. Много добре са го измислили от Варненската община. Тази кампания ще продължи до 6 януари, новата година, разбира се, и после ще бъдат обявени победителите. Специално летището участва в категория украса на обществена сграда. И сега ще видим какъв е резултата първо. А ще използваме момента, разбира се, и да научим за антиковид мерките, които се взимат там. Силви, здравей, и тук е мястото да честита на теб и на целия екип Варна за това, че сте обявени за най-изявен екип в страната на 2021 година от екипа тук на БНТ. Много благодарим наистина за тази награда, а Варна тази година наистина имаше много събития, които ние трябваше да ги отразяваме в поредни дни. И още веднъж благодарим за тази награда. Ние сме на летище Варна, което отново участва в този прекрасен конкурс за украса на Варна за Коледа, който, както каза и ти, продължава до 6 януари. Наистина много са участниците в него. Те са най-различни категории, включително има и категория за украса в домовете и в етажната собственост. Супер. На входа, на етажа, на стълбището. Но ние сме тук на летище Варна, защото украсата наистина е много-много красива и тук отвън, и вътре. А как се прави атрактивна украса? Това сега ще ни каже директорът на летище Варна, Димитър Костадинов. Здравейте! Здравейте, Силвия! Много се радвам да ви посрещна на летище Варна. Много красива украса имате тук. И вчера също имахме възможността да бъдем тук, за да огледаме. Колко неща сте сложили? Вие сте си направили тази година и доста труд да обогатите украса. Вижте, статистиката е 40 000 лампички с над 500 елемента, като се почне от различни елхи, звезди, стрингове, тематичен кът имаме и тук, и вътре. Някъде около 4000 метра ни е обща дължина на украсата, но мисля, че е по-важно, че я правим за немалкия брой пътници, които посрещаме през месец декември, началото на януари. Това са някъде около 80 000 пътници, които кацат и излитат от летище Варна. И независимо, че имаме много сериозен спад тая година, само 1 милион пътници ще приеме летище Варна, независимо, че в обичайните години приемаме по 2 милиона. Така че малко е тъжно за това, че се връщаме на трафик, който отговаря на годините 2001. Т.е. преди 20 години летище Варна е работило с 1 милион пътници. Така че това ни мотивира. Всяка година се опитваме да правим нещо различно. Броя на елементите да отговаря на пътниците и все пак за това, че голяма част от пътниците са и деца, между другото. Искам да ви покажа украсата тук, колко е интересна. Тя е в английски стил, така популярните телефонни кабини в Англия. Защо решихте да бъде
по този начин да изглежда? Ами тази година зимния трафик така предполага или показва, че Лондон ни е най-силната международна дестинация. И така като емблематичен така елемент, телефонната кабина, знаете, че винаги се свързва с комуникация, с съобщения и Коледа е свързана с това. Знаете колко много пожелания и колко много комуникация има между хората. Това решихме, че е хубав акцент за тази година. И само с две изречения да кажете за COVID-мерките, това обещахме? За COVID-мерките може да се похвалим тази година, че сме изпълнили абсолютно цялата програма, която първо по линия на Министерството на здравеопазването беше така въведена, второ по линия на Гражданската въздухователна администрация и трето по линия на Международната летищна асоциация. Имаме сертификат. Така че да кажем, че хората трябва да бъдат спокойни. Трябва да бъдат спокойни, да. И трябва да бъдат активни да проверяват промените за всяка една от държавите и за дестинациите, за които пътуват. Много ви благодаря. И така, че ние сме на летище Варна, а тук можем да мечтаем за пътувания. Пожелавам всеки да има възможност да отиде там, където му се иска. Да, чудно пожелание, Силви, за Коледа и за новата година. Исках да попитам, кой е измислил всичко това? Дизайнер ли или пък там екип редовен от летището? Но ще питам друг път, защото отиваме към още по-любима тема наша на България в 60 минути. Освен коледната украса, още повече обичаме коледната трапеза. И сега имаме вкусното удоволствие да ви представим празничното издание на рубриката ни Храна в кутия. Този път ще ви дадем чудна идея за модерен прочит на иначе традиционния за бъдни вечер тиквеник. Така го определя Ники Решинов, нашия човек в Пловдив, който ще ни поднесе тиквеника във формата на пурички с канела. Наближат ли бъдни вечери Коледа, вече стана традиция в нашето предаване да гостуваме в дома на пиар-специалиста Цветелина Пенева. Какво още ни изготви предпразнично този път, предстои да разберем. Здравей, Ники, добре дошъл. Здравей, Цвети, добре заварили. Идвам с празни ръце, но знам, че ще си тръгна да се спълни от твоята къща. Не да си толкова сигурен. Заповядай. Ще сготвим тиквеник, защото бабите казват, че има две прости неща за готвене. Едното е гъбене чорба, другото е тиквеник. И ние сега ще направим едното. Въпреки, че и двете стават за коледната трапеза, тъй като са постни. Знам, че Мариана се чуди аз какво ще правя. Мариана, ето виж, цяла нощ съм настъргвал тиква, щуквал орехи, изобщо тежък труд падна. Гледайте ни сега внимателно, защото започваме с нужните съставки за нашия коледен тиквеник. Настъргана тиква от теб, около килограм, две чаши захар, начукани орехи, олио. Във всички други случаи, освен за бъдни вечер, аз използвам масло, но тъй като традицията трябва да се спазва, затова ще го направим изцяло с растително олио. Канела, която абсолютно задължителен коледен аксесуар на всяка храна. Нашия тиквеник правим с турски кори, триъгълни, готови, нарязани, които вече могат да бъдат намерени почти във всеки магазин. Тиган, тенджера или какъвто и да било съд, който да позволи на тиквата да изпари по-бързо водата от себе си, защото този тиквеник всъщност е различен единствено и само с това, че успява да изпари цялата вода от себе си и да направи пълнежа за тиквеника малко по-особен. Ще сложим по-голямата част от тиквата. Изпаряването вече започна, за това, за да му помогнем, ще сложим захар, растителното масло и орехчетата, които ще започнат да се варят и да се задушават и да се запържват едновременно с цялата тиква. Когато всичко се изпари и тиквата започне да се карамелизира. И всъщност това е нашата тайна. Пълнежът за тиквеника да стане една приятна карамелизирана смес. Запретвам ръкави и започваме да навиваме нашите кори за тиквеника. Вземаме си от сместа. Ти имам чувството, че искаш да си намажеш филия с това. Мисля, че това е... Достатъчно ли е това? Напълно достатъчно и зави крайчета, за да не излезе. И леко притискаме. Така. Проста работа. Преди да включим за печене,
ще направим един съвсем лек довършителен штрих за по-хрупкава повърхност. Ники, време е да поръсим пудра захар. Готови сме да изпълним със съдържание нашата коледна храна в кутия. Нашият в случая тиквеник ще се осове в ето тази празнична кутия. Хубавото на тези тиквеничета е, че те ще останат хрупкави няколко дни. А както обичаме да казваме, ние правим храна в кутия, защото има здравословен елемент. В случая тиквата и канелата са едни изключително здравословни, а и тиквата сезонен продукт. Нали така, Цвети? Точно така. Вкусна храна. Ето, Ники. Благодаря ти. И аз ти благодаря, че беше пак с мен. Весели празници от нас. Вкусна, чудна идея, наистина и за масата на бъдни вечер, а и за скромен, но много приятен подарък. Оставате с новините по света и у нас, а ние с вас ще се видим утре, разбира се. Приятна вечер.